بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Скъпи братя, както всяко едно начало, така и сега отправям моята благодарност към Създателя Аллах Субханаху ва Та'аля, че отново ни отреди да се съберем в Негово име, в името на Аллах Субханаху ва Та'аля, за да го споменем и за да говорим за религията на Аллах Субханаху ва Та'аля, която Той избра и одобри за човечеството. Алхамдулилlah, хвала на Аллах Субханаху ва Та'аля, че е отредил да бъдем от последователите на Исляма. Както казва Раббуна Субханаху ва Та'аля: وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. И ако се опитвате да изброите благата на Аллах, с които Той ви е дарил, няма да можете. Защо? Защото те са много. Всичко, от което един човек има нужда, Аллах му го дава. За да можем по най-нормален начин да преживеем от това, от което имаме нужда, Аллах ни го дава. Благодатите, от които човека има нужда, Аллах ги дава, и най-голямата благодат, това е Исляма. Алхамдулилlah, хвала на Аллах Субханаху ва Та'аля, че следваме Коран и Керим и че следваме сунната на Неговия пратеник Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Но знайте, скъпи брати, че има неща, които са причина човек да се отдалечи от правия път. Затова ние, следвайки Коран и Керим и следвайки сунната на Мухаммад алейхи салату ва салям от една страна, от друга страна трябва да бъдем изключително внимателни и предпазливи да запазим от нещата, които могат да ни отдалечат от религията на Аллах Субханаху ва Та'аля. Накратко искам да споделя с вас 5 основни фактора, които са причина или основна причина човек да се отдалечи от правилната вяра, от правия път и да се заблуди. Защото, скъпи братя, има два пътя. Единият път е пътя към Аллах Субханаху ва Та'аля, пътя на Коран и Керим, пътя на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, пътя към дженнета. И другия път, това е пътя към шейтана, пътя към пороците, пътя към джехеннема, Аллах да пази. И ако един човек не се ангажира да следва пътя, който води към дженнета, шейтана го ангажира да следва пътя, който води към джехеннема, Аллах да пази. Но въпреки всичко, човек, който се опитва малко или много по някакъв начин да следва пътя към дженнета, знайте, че шейтана постоянно работи и се опитва да ни отдели от правия път. Случката с Пейгамбера алейхи салату ва салям, когато е бил в пустинята с няколко от неговите сподвижници, той с една пръчка в пясъка начертава една права линия и казва: това правия път. Това е правия път, следвайте го и не следвайте пътищата, които ви отделят от правия път. Защото той, след като начертава една права линия, отстрани на тази права линия начертал други пътища, други линии. Казва: това е правия път и не следвайте пътищата, които ви отделят от правия път. Кои са тези пътища, които не отделят от правия път? Всяко едно нещо, което го повелява и което го заповядва шейтана, и всяко едно нещо, от което, ако ние го извършим, Аллах няма да бъде доволен от нас. Това е пътищата на шейтана. Те са многобройни. Алкохолизъм не мищеш,
прелюбодеяние, кражба, наркотици. Те са много пътищата на шейтана. И ако човек не се ангажира да следва пътя на Аллах, шейтана го ангажира от другата страна. От това, скъпи братя, от самото съществуване на човечеството, от самото начало, от първия човек и пейгамбер Адам алейхи салам до последния Мухаммад саллаллаху алейхи ва салям, Аллах азза ва джал е изпращал неговите пратеници, за да покажат кое? Да покажат правия път на хората. Това какво означава? Че от самото съществуване на човечеството има така наречената борба между доброто и злото, между истината и заблудата, между светлината и тъмнината. Кои са тези 5 основни фактора, които тази вечер, иншаллах, с позволението на Аллах субханаху ва та'аля, искам да ги споменем? Първо, това е невежеството. Невежеството. Човек да е невеж, човек да не разбира, човек да не знае. Затова в много аети от Коран и Керим Аллах субханаху ва та'аля ни подтиква и ни стимулира към какво? Към наука, към учене, към търсене на наука, към търсене на знание. И първата дума, която слиза в Коран и Керим, кое е? Първата думичка, заповедна форма, глагол, заповедна форма, икра, чети. Икра бисми раббика аллази халак. Чети, ей Мухаммед, с името на твоя Господар, който те сътвори. Ето това само по себе се показва, че исляма подтиква човека да чете, подтиква човека да се образова, подтиква човека към знание, защото когато един човек е знаещ, когато един човек е образован, е много по-лесно да намери истината, да намери Създателя, отколкото ако не е образован. И Аллах субханаху ва та'аля го потвърждава това в Коран и Керим, като казва: قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ. Кажи, ей Мухаммед, нима са равни онези, които знаят, и онези, които не знаят? Равни ли са? Не са равни. Така както не е равна и еднаква нощта и деня, топлото и студеното. Това са противоречащи неща. Така и знанието, науката и невежеството. Затова Аллах субханаху ва та'аля ни подтиква към търсене на знание. Така също и неговия пратеник Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям какво казва? Утлубул илма минал махди ила лахди. Търсете науката откъде? От люлката до гроба. При нас, когато един човек завърши средно образование, когато един човек завърши и висше, и се прави, че вече знае много. Но всъщност човека не знае нищо. Аллах субханаху ва та'аля е направил така, че човешките възможности да са ограничени. Един човек колкото повече търси наука, вижда, че толкова повече навлиза в един океан на знанието, вижда колко повече не знае. Колкото повече търси наука, вижда колко повече не знае. Невежеството е първият и основният фактор за заблудата. Защото в момента говорим за какво? Причини и фактори, които не отдалечават от пътя на Аллах субханаху ва та'аля, а когато един човек се отдалечи от правия път, той къде отива? Отива в заблудата. Знаете, невежеството е първият основен фактор за заблудата на един човек. Когато един човек е невеж и няма знание, то той не може да отвърне на тези, които променят правилната вяра, на която Мухаммад алейхи салату ва салам ни учи. Когато ти си запознат с Коран и Керим, когато си запознат с сунната на Мухаммад алейхи салату ва салам и видиш, че нещо, което не е редно, завърши и го приписват на исляма, ти казваш: стоп, това не е така.
Това не е повелено нито в Корана, нито Мухаммад алейхиссалату вассалам го е правил. Защо казваш тези думи? Защото ти си запознат с исляма, ти имаш наука в исляма и когато си образован до някаква степен, ти можеш да предотвратиш тези неща. Например, дори арабите в невежеството, когато се молиха на идолите, колиха курбаните си за тях, правяха прелюбодеяния и така нататък, те смятаха какво? Че извършват правилното. Те смятаха, че това беше религията, с която Аллах субханаху ва та'аля изпрати Ибрахим алейхиссалам. Те така смятаха. Както и примерно, мухтерам джамат, хората, които са извънка джамията. Аллах да ги напъства. Няма намаз, няма уруш, няма нищо. И в същото време те мислят, че всичко е точно. Че няма проблем. Те не могат да разберат проблема колко е огромен. Какъв е проблема? Питали са шейх Албани рахимахуллах, това, което го казах на джумаята. Един мюсюлманин, който не кланя намаз, той излиза ли от вярата? Албани какво казва? Не знам дали излиза от вярата, но мюсюлманин кланя намаз. Казва, не знам дали излиза от вярата, но мюсюлманин кланя намаз. Рахимахуллах. Това е бил неговия отговор. Ето и по времето на пейгамбера, алейхиссалату вассалам, преди той да бъде провъзгласен за пейгамбер, жителите на град Мекка, който по това време е оттънал в мрака на разврата, невежеството, убийствата, идолопоклонничеството. Какво ли е нямало там? Всички тези хора са мислили, че те са изпълнявали правата вяра. Вярата, с която беше изпратен Ибрахим алейхиссалам, след което Мухаммад алейхиссалату вассалам, Аллах го изпрати като пратеник и той им показа и им каза кое е правилното и кое е неправилното. Той им показа пътя на Аллах субханаху ва та'аля, пътя на пратениците, които Аллах изпрати преди Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, и им каза, че това, което го извършват, е пътя на невежеството. Това нещо го потвърждаваме със следния аят. Казва Аллах субханаху ва та'аля: وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. И когато им се каже, не рушете по земята. За какво рушение става въпрос? Идолопоклонничество, разврат, алкохолизъм, убийство. Не рушете по земята. Те казваха, ние само поправяме. Но именно те са рушащите, ала не усещат. Ето това е точно момента, в който пейгамбер алейхиссалату вассалам е изпратен като пейгамбер, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, казва им, че това, което го извършват, не е правилно. Че това, което го извършват, е разруха. Те казват, не, това е правилното. Защо бяха те на това мнение? На това заварихме нашите праци. Те правяха така и ние правим така. И след малко ще видим, че една от причините, която ни отблъсква от правия път, ни отдалечава от правия път и ни приближава към заблудата, това е традицията. Ала иннахум хумул муфсидуна валакин ла яш'урун, казва Аллах азза ва джал, но именно те са рушащите, ала не усещат. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ. И когато им се каже, повярвайте, както хората повярваха, казват, да вярваме ли? Да вярваме като глупаците, които повярваха. Значи тези, които повярваха, тези, които последваха Мухаммад алейхиссалату вассалам, те ги взимаха за какви? За глупаци, субханаллах. Да вярваме ли, както глупаците повярваха, но именно те са глупаците, ала не знаят. 11, 12 и 13 аят
на сура Бакара. С тези думи Аллах Субханаху ва Та'аля ни известява за положението на езичниците от племето Курейш и техното невежие. И въпреки, че са били невежи, те са мислили, че всичко е точно, че те са на правия път. Второто нещо, скъпи братя и сестри, от факторите, които не отдалечават от правата вяра, това е фанатизма. Човек да бъде фанатик в дадено нещо. Какво означава фанатизъм? Вижте какво казва българският тълковен речник. Пълна преданост към собствените политическите и религиозните убеждения, съпроводена от ненавист към чуждата позиция. Това, което ти казваш, това е най-правилното. И не приемаш никакви други мнения. Така също, фанатизъм е светоглед, който приема, че определени идеи са единствените верни и предава негативен аспект на всичко, което е различно от тях. Синонимни думички на фанатизма са крайност, разпаленост, ревност, привързаност, страст, упоритост, амбиция. Тук за кои фанатизъм става въпрос и кои фанатизъм отделя човека от правия път? Тоест, човек да мисли, че само неговото виждане е право и когато му се цитират аети, знамения от Коран и Керим или хадиси от думите на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, той не ги приема. Казва, не, това не е верно. Моето мнение е по-верно. Този фанатизъм, който те кара да бъдеш самолюбив, който те кара да взимаш единствено и само твоето мнение и да отричаш Корана и сунната на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, те отдалечава от правия път. Този фанатизъм довежда човека до заблуда. Виждаме от живота на сахабетата ради Аллаху анхум, Аллах да е доволен от тях, че когато слизаха аетите от Коран и Керим, сахабетата какво правяха? Чухме и се подчинихме. Сами'на ва атa'на. Чухме и се подчинихме. Край. Приемаме това, което Аллах е ни спослал. Приемаме това, което Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казал. А думите на Аллах субханаху ва та'аля, Коран и Керим, са най-достоверните думи. Няма по-достоверна книга от книгата Коран и Керим, защото това са думите и словата на Аллах субханаху ва та'аля и той не може да сгреши. А всяка една друга книга, всеки един труд на даден писател или учен човек има възможност да намериш грешки. Защо? Защото е писано от човек. А човека е сътворен слаб, човека греши. И второто нещо, това е сунната на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, която е най-праведната. И тук възниква въпрос. Добре, след като Мухаммад алейхи салату ва салам е бил човек, как може да сме сигурни, че всичко е точно, което той го е казвал? Потвърждаваме го със аят от Коран и Керим, в който казва Аллах субханаху ва та'аля: "Ин хуа илля вахи юха." Това, което го казва Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, са откровения, които му бяха давани от кого? От Аллах субханаху ва та'аля: "Ва ма янтиqu анил хава." Казва Аллах субханаху ва та'аля, и той не казва нищо от само себе си. Мухаммад алейхи салату ва салам. Има много учени, които приемат исляма. Примерно, хора, които са учени в амбриология. Когато отворят Коран и Керим и видят в сура Му'минун, пример ви давам, как Аллах субханаху ва та'аля
ясно описва зародиша на отровата на детето в корема на майката, през етапите, през които минава. А учените това нещо едва днес го откриват. Казват, няма как, след като личност, като Мухаммед, който още от малък е останал сирак, нямал възможност да учи в училище или в университет, средно или висше образование, това нямало. Как е възможно една личност като Мухаммед да казва неща с такава точност в науката, която науката едва днес ги открива? Казват, тук няма начин как да няма божествена намеса. А именно, че Мухаммед алейхиссалату вассалам нищо не казва от себе си, а всичко, което той го известява и го казва, са думите на Аллах субханаху ва та'аля. Първото, казахме от Каремчамът, невежеството. Второ, това е фанатизма. За кой фанатизъм става въпрос? Именно човек да мисли, че само неговото виждане е право и когато му се цитират знамения от Коран Керим или от сунната на Мухаммед алейхиссалату вассалам и те идват против неговото виждане, той ги отхвърля и не ги приема. Това е фанатизъм. Третото нещо от факторите, които са причина един човек да се отдалечи правата вяра, това е традицията. Значи, скъпи братя, Мухаммед алейхиссалату вассалам, нашият пратеник саллаллаху алейхи вассалям, на неговото прощално хутбе е казал едни думи. Спомняте ли си ги? Оставям ви две неща. Ако вие здраво се захванете за тях, никога няма да се заблудите. Кои са тия две неща? Коран и Керим и сунната на Мухаммед алейхиссалату вассалам. Какво означава традиция? Всяка една традиция, която идва против Коран и Керим и сунната на Мухаммед алейхиссалату вассалам, трябва да бъде избягвана. Защо? Защото тези традиции водят човека до заблуда. И в много от случаите тези традиции водят човека до ширк. Аллах да пази. Това записване, които го правят, амалика да си носиш. Нека да се върнем към Коран и Керим и към сунната на Мухаммед алейхиссалату вассалам. Там дали някъде го има? Ама още така правя, до сега така се са правили. Това е нещо, което е въведено в ислама. Това остава като една традиция, която традиция човек не може да си представи в каква опасност може да изпадне. Ти го взимаш, носиш го с тебе и очакваш това нещо да ти помогне. И къде е Аллах? Аллах е на втора линия. Нали Коран изет? Виж, Аллах се им вика дали е Коран. Верно, Коран е. Това е много хубаво да се напише Корана. Кое е проблема? Коран, това дето го носиш, не е проблемно. Проблемното е самото убеждение, което ти го имаш. Убеждението, че това ще ти помогне. Нека да се върнем по времето на племето Курейш. وَإِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ. И ако ги питаш езичниците, неверниците от племето Курейш, кой е сътворил земята и небесата, какво казваха? Казваха Аллах. Те не отричаха това нещо. Втори въпрос казва, след като вярвате в Аллах субханаху ва та'аля, защо се молите на идолите? Казват, те са посредник между нас и Аллах. Посредничество. А маликата представлява абсолютно същото нещо. Значи, няма как да вдигнем ръцете и директно да искаме от Аллаха, трябва да има малика, която да е посредник между нас и Аллах. Wi-Fi, връзка. Няма как. Това нито пейгамбер алейхиссалату вассалам го правил, нито неговите сахабета, някой от тях никога и по никакъв начин не са носили амалики. Затова вижте какво казва Аллах субханаху ва та'аля.
وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. И когато им се каже: следвайте онова, което Аллах е ни спослал, което Аллах и неговия пратеник саллаллаху алейхи ва салям са ни донесли, те казват: не, ние ще следваме онова, с което заварихме нашите праци. Ала нима и ако техните праци не са проумели нищо и не са били, или ако не са били напътени, разбирате ли, всяка една традиция, която противоречи на Коран Керим и на суннато на Мухаммад саллаллаху алейхи ва салям, е традиция, която ни отдалечава от правия път. Четвърто, от факторите, които ни отдалечават от пътя на Аллах субханаху ва та'аля, човек да обича приближените раби на Аллах прекалено много. Какво означава това? Да обичаш един човек повече от Аллах и от неговия пратеник. Това нещо има ли го? Има го при определени секти и джамати. Защото тази обич в някои случаи е по-голяма, отколкото обичта на човека към Аллах субханаху ва та'аля и към неговия пратеник. Днес някои от джаматите до такава степен обичат техните шейхове, че вземат думите на самите шейхове на по-високо място и на по-висока степен, отколкото от думите на Аллах субханаху ва та'аля и от думите на неговия пратеник саллаллаху алейхи ва салям. Но да не забравяме какво е казал Мухаммад саллаллаху алейхи ва салям. Казва: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. Не е истински повярвал онзи измежду вас, за когото аз не съм по-обичан от неговите деца, от неговите родители и от всички останали хора. Какво означава тези думи и какво означава този хадис на Мухаммад алейхи салату вассалам, че обичта ни към пратеникът на Аллах е от вярата, от имана? Трябва да обичаме Мухаммад саллаллаху алейхи ва салям дори повече от нашите деца, от нашите родители. Вие повечето сте бащи и знаете какво нещо е обичта на родителя към неговото дете. Но обичта ни към пратеника саллаллаху алейхи ва салям трябва да бъде още по-голема. А обичта ни към Аллах субханаху ва та'аля трябва да бъде на по-висока степен, отколкото обичта ни към пратеника саллаллаху алейхи ва салям. Това е четвъртото нещо. И петото нещо, мухтерем джамат, човек да не мисли върху знаменията на Аллах субханаху ва та'аля. Кои знамения? Неговите творения. Значи Аллах субханаху ва та'аля, създавайки човека, той го отличава от другите създания, от другите твари, с едно нещо, което се казва разум. Човек има разум, има способност да размисли, има способност да прави преценка, кое е добро, кое е лошо, кое е истина, кое е заблуда. Докато при животните нямат тази специфичност, те нямат този дар. И примерно едно животно минава през пътя, примерно през магистралата, без да размисли, че там минават коли и може да го смачка. Той няма разум, докато човека има разум, той знае за това. Казват, в исляма има едно нещо, което се казва мукеллиф. Мукеллиф е човек, на който вече му е задължение да кланя намаз и да говее уруч. Кога става това? Когато човек стане пълнолетен и когато